Здравейте, казвам се Милен Атанасов и през следващите минути ще ви споделя опита си като водещ на научно-популярно телевизионно предаване. В случая ще използвам няколко броя от предаването "Улови момента" по Българска национална телевизия. Надявам се, че то ще бъде добър пример, с помощта на който могат да се демонстрират основните етапи и изисквания при подготовката и поведението на водещия. Всяко научно-популярно предаване предполага повече изяви на водещия на терен, отколкото в студио. Подобен е и случаят с предаването "Улови момента". Заглавието му е подчинено на идеята да се извлекат и пресъздадат в телевизионен формат най-важните етапи от процесите, които съпътстват устойчивия прогрес на човечеството. Наука, хоби, смели идеи и решения се преплитат с забавни моменти, за да се получи цялостната и динамична картина на теми като преоткриване на колелото, на електромобила, на водорода, на земното притегляне, на потенциала на възобновяемата енергия и така нататък. Подготовката на водещия за всяко предаване изисква той да навлезе в съответната тема. Темите, разбира се, са доста разнообразни, така че се изисква запознаване и приемане на всяка една от тях като своя, за да може интереса и вдъхновението от нея да бъдат предадени на публиката. Няма съмнение, че водещият играе различни роли, но същевременно той трябва да наложи и собствен стил на присъствие. Това е необходимо от една страна, за да се превърне той в разпознаваем и ярък образ за публиката, а от друга, за да спечели нейното доверие. Щом тази цел веднъж бъде постигната, дистанцията между водещ и зрители се скъсява. Същевременно водещият се превръща в авторитет по темите, които представя. А това гарантира, че публиката ще възприеме оптимално голяма част от заложената в анонсите информация. Когато говорим за научно-популярно предаване, често сложният език трябва да бъде превеждан така, че да бъде подходящ и добре възприет от масовата публика, без това да понижава нивото на продукцията. При този процес водещият работи в тясно сътрудничество с сценариста и редактора за изграждането на правилната стилистика на предаването. При самото представяне на темите и свързващите анонси за различни части на предаването, той работи и в тясно сътрудничество с режисьора и оператора. И голяма част от тази дейност се осъществява на терен. Присъствието на водещия пред камера в едно динамично и разнообразно като тематика и примери предаване е свързана с максимално докосване и опитване на онова, за което той говори. Когато някоя тема е твърде мащабна или сложна за директно нагледяване в анонс, на помощ на водещия идват специалните ефекти и режисьорските решения. Ето някои конкретни примери за такива похвати в предаването "Улови момента". Анимацията и графичният дизайн могат да бъдат умело вплетени в реалната картина. В "Улови момента" подобни ефекти са използвани за атрактивно онагледяване по темите електромобилност и преоткриване на дрезината и колелото. Това беше най-бързия електромобил в света. Сигурно утре ще се появи някой по-бърз. Сигурно много като мен и вас ще си мечтаят да го покарат. Лесно е. Просто затваряте очи и си представят. Живота ни изисква все по-малко усилия.
Натискаме копче, завъртаме контактен ключ, плъзваме пръст по екрана на телефона или таблета и някой друг или нещо друго започва да работи вместо нас. Друг похват в предаването е по-разчупената гледна точка при анонсите, когато в кадър се показва и оператор от снимачния екип. Разкриването на моменти от снимачния процес в кадър също скъсява дистанцията между водещ и публика. А обобщението при финалните анонси позволява на водещия да създаде подходяща рамка на предаването, като припомня основната информация и дава възможност на публиката да се замисли още веднъж по споменатите теми. Понякога студа е по-силен от гравитацията, така че стига с изявите на студено и открито. Време е да обобщим и да отиваме на топло. Уловихме моменти от преодоляването на гравитацията на всякакво ниво. От ситно скачане на въже, през кокили, водни летящи платформи, парапланери, летящи раници, малки, големи, електрически, та дори и стратосферни самолети. И защо е всичко това? Не можем ли да се примирим с земното притегляне? Явно не. Да, обобщението като похват често върши добра работа. Така че нека обобщим и ние. Работата на водещия на научно-популярно предаване изисква не едно и две, а много повече умения. Да припомним накратко основните от тях. Грамотност, добра дикция, обща култура, разнообразни интереси, комуникативност, желание за споделяне, лесно възприемане на нови роли, подвижност, въображение и не на последно място искреност и неподправеност, които да личат, но без да се натрапват при поведението пред камера.